съдбата към тях в дадени моменти. И двата тима обаче, вярвам, имат какво да ни предоставят в днешния следобед. Приятно време за футбол в Бургас, трябва да отбележим, не толкова горещо, колкото беше в седмиците от началото на шампионата. Вярвам, и това може да помогне, за да видим малко по-качествен двубой и дълго подаване към Виктор Митев. Успя да продължи топката си зад гърба си. Ахмед Ахмедов е на път да се възползва от грешка на Генчев и го прави Ахмед Ахмедов в наказателното поле. Ще завърши ли Ахмед Ахмедов? Отговора е не. Брилянтна намеса в защита, до голяма степен поправена грешката на Генчев. Атаката на Спартак обаче продължава. Нарушение срещу Йоан Баоренски. Преди малко пък страхотна работа в защита, страхотна намеса. Имаше възможност пък за Ахмед Ахмедов и да комбинира с Румен Руменов, който спокойно можеше да прати топката в опразнената врата на Димитър Тодоров. Може би малко се засуети тук с действията си Ахмед Ахмедов. Едно излишно докосване, което е атака за Черноморец отляво чрез Живко Петков. Ляво има Венцислав Славов. В дясно всъщност изстрел на Венцислав Славов. Изпълнение в центъра на вратата, което едва ли можеше да затрудни кой знае колко. Георги Георгиев по-скоро прибърза в тази ситуация Венцислав Славов. Може би по-правилното решение беше да изчака подкрепа на някои от своите съотборници. Намеса на Петър Генчев. Румен Руменов стреля от движение. Близо до целта беше офанзивният футболист на Спартак Варна в тази ситуация. Все пак топка над вратата на Димитър Тодоров, който се удари в страничния стълб, опитвайки да е максимално сигурен, че топката няма да попадне в мрежата му. Коварно изпълнение от Румен Руменов. Успя Димитър Тодоров да прецени, че топката ще напусне пределите на игрището, без да се налага той да се намесва, но и пострада. Хидет Хюсеин владее. Индивидуални действия вече в наказателното поле. Центриране на Хюсеин. Димитър Тодоров боксира. Възможност за изстрел от дистанция, който е блокиран. Много мощно изпълнение от страна на Иванов. Не и такова, което да предизвика намеса на Димитър Тодоров. Секунди по-рано стражата беше намесил Баоренски. Сега с добра работа и вече в наказателното поле. Центриране към близката града. Точно там пък беше позициониран Димитър Тодоров. Ситуацията от преди малко, центрирането на Хидеят Хюсеин, реакцията на Димитър Тодоров и изстрела от дистанция, от граница за промяна в предни позиции. Баоренски продължи топката. Виктор Митев стреля! Неточно изпълнение на Виктор Митев от сравнително спокойна позиция. Със сигурност доста повече се очакваше от Виктор Митев в тази ситуация. Заложена по-атрактивното тук Виктор Митев. Искаше с външен фалц да Спартак, нито едно от тях обаче все още не се обвенчало с успех. На близката града търсен Йоан Баоренски. Топката е изчистена пред Йоан Баоренски. Впоследствие още един изстрел, този път от по-сериозна дистанция на Виктор Митев и отново неточно от капитана на Спартак. Живко Петков, след което добро подаване към Венцислав Гюзелев. Той сам срещу Георги Георгиев. Чудесно спасяване от страна на Георги Георгиев. Доста критична ситуация пред вратаря на Спартак Варна, в която той беше последната преграда преди попадението и успява да се справи в този случай Георги Георгиев. Иначе чудесна работа от Живко Петков. Всичко направи както трябва в тази ситуация и Венцислав Гюзелев, много мощен изстрел, който обаче Георги Георгиев успя да спаси, дали в дясната ръка или в дясното рамо. Пробив през средата на игрището от Венцислав Гюзелев. Хитро подаване от Венцислав Гюзелев. Възможност за Черноморец. Ще има ли попадение тук? Отговора е не. Изстрел, който е блокиран от страна на Борислав Вакадинов. Много сериозни претенции. Най-вече на включилия се в предни позиции Даниел Иванов, който се озова на много-много добра позиция в наказателното поле. Претенциите тук са, че Борислав Вакадинов е блокирал изстрела с ръка. Гледаме още веднъж, максимално добре успя да се ориентира в тази ситуация Борислав Вакадинов. Даниел Иванов много близо до това да реализира попадение. Топката първоначално се удари в крака на Борислав Вакадинов, след което попадна в неговата ръка. Не блокира директно с ръка десния краен защитник на Спартак Варна. Жълт картон пък маркираме за Живко Петков заради сериозните протести и претенции спрямо съдийското отсъждане. Действията наляво към Виктор Митев, той с едно докосване връща за Руменов. Технично изпълнение от Руменов, намеса от Димитър Тодоров.
Бойко в момент в играта на Спартак. Добро изнасяне, добра ориентация след това от Виктор Митев, за да види, че Румен Руменов е в много изгодна позиция. Остър изстрел от Руменов. Топка обаче в обсега на Димитър Тодоров, което до някъде улесни неговата реакция. Гол в удар за Спартак и поредно статично положение, което соколите ще могат да изпълнят. Индивидуални действия от Ивей Ромееш за сега успешни вече в наказателното поле. Ивей Ромееш преодолява и втори опонент Ахмед Ахмедов над вратата. Чудесна ситуация, създадена благодарение на индивидуалните качества на Ивей Ромееш. Тук обаче още един случай, в който Ахмед Ахмедов не успява да нанесе точен изстрел. Чудесно придвижване от Ахмед Ахмедов. Дръпна се метър-два зад линията на защитата. Отличен поглед от страна на Ивей Ромееш, но това е доста сериозен пропуск от страна на Ахмед Ахмедов. Абсолютно всичко направено както трябва в тази атака. Грънчов. Митев отляво. Остър изстрел на Митев. Отново топка над вратата на Димитър Тодоров. Този път обаче има и намеса на стража на Черноморец. Усилен натиск от страна на Спартак от началото на второто полувреме. Вече малко повече от 10 минути. Няколко ситуации, които хората на Валентин Илиев успяха да създадат. Няколко ситуации, в които и Димитър Тодоров реагира при, може би, най-чистата от тях. Възможност сега. Топката е в мрежата. Преди това обаче флага е високо горе. Маркирана е засада. Стоян Мантаров, най-добре позициониран в наказателното поле, успя да отправи изстрел, който беше точен. Обаче позицията на Стоян Мантаров беше нередовна, а повторението ни уверява в коректността на съдийското отсъждане. Точен тук асистент рефера Дарин Иванов. Потвърждение за промяната Йоан Бауренски. Цветков много добре позициониран. Успя да се справи Цветков, получи подкрепата на Велислав Боев. Има извършено нарушение от Велислав Боев срещу Тодор Чаворски. Те се разявили се тук пред погледа на асистент рефера Дарин Иванов. Втори жълт картон пък в тази ситуация получи Велислав Боев за тези действия срещу Тодор Чаворски. Така че в заключителните минути Спартак остава с човек по-малко на игрището. Валентин Илиев за него обаче след малко първо се концентрираме в изпълнението на статичното положение. Топката попада в гредата. Двама в синьо играха с нея. Сега и Живко Петков можеше да го направи. Александър Цветков с много-много ценна намеса. Струми се, че Вакадинов първо и Патев гръб към вратата, обаче Венцислав Гюзелев има извършено нарушение тук. Не само, че фаула ще бъде в обратна посока, не в посоката, на която на Черноморец му се искаше. Впоследствие пък напрежение. Румен Руменов, Петър Патев, изобщо доста голяма част от футболистите в бяло и синьо, включително и тренерския щаб на Спартак, Варна и резервите в случващото се на терена в 88-та минута. Напрежението надделя и взе връх. Нарушение в полза на Спартак Варна, след което тръгне всичко. Руменов опита да изпълни бързо. Още веднъж Петър Патев не е съгласен с съдийското отсъждане. Впоследствие Руменов взе топката и искаше да изпълни бързо Румен Руменов. Пътя пък на топката беше препречен от украинеца Олексий Геловани. Впоследствие Олексий Геловани, Румен Руменов и Петър Патев бяха. Олексей Геловани също да не пропускаме, че беше доста активен в началото на мелето, което се оформи в последствие. Двойна